стигнах един... Това са от тия нашите ремаркета, най-новите, и аз съм в момента с такова. Те нямат надписи никакви, от тех обаче се познават. Това е Made in Eagle и Patch. Нашия купува само платформите, леч и трейлер. И всичко друго го правят в гаража. В смисъл купува въртите, страниците, колоните, те си фабрични, но ги сглобяват при нас в гаража. Ама това е някакъв стар камион, като му гледам тръбите на огледалата. Това е нещо много старо, ама кой е? 7820 му е номера. Ама кой е това, да не е Светлио? Той кара такъв стар камион. Ама не мога го настигна, той е по-бърз от мене. Аз го настигнах тук по баирите, ама дистанцията се увеличава. Аз съм натиснал гъста до дупка. Бягаме. Шанс да го настигна. Се вижда. Слънцето е точно срещу нас.